Днес се потапяме в един от, може би, най-смелите, но и най-противоречиви интелектуални експерименти в историята на психологията. Става дума за Карл Юнг, един от пионерите в психиатрията, който се опитва да използва собствените си теории, за да постави диагноза на възхода на нацизма. И точно тук се крие един огромен парадокс. Как е възможно човек, посветил живота си да картографира душата, да бъде обвинен в симпатия към най-мрачни, най-ужасяващи израз? Този въпрос всъщност е в самото сърце на нашият анализ днес. Но първо, нека кажем няколко думи за самия Юнг. Той съвсем не е просто име от учебниците, не, това е фигура, която буквално променя начинът, по който мислим за ума. Въвежда понятия, които ползваме и до днес, като интровертност, екстровертност, архетипи. Един от ключовите моменти в живота му, разбира се, е разделата с неговият ментор, Зигмунд Фройд. Фройд го е виждал като свой наследник, като принца на психоанализата. Но Юнг, той просто отказва да се подчини. Този разрив, колкото и да е бил болезнен, му дава свободата да създаде една уникална система, едни инструменти, с които по-късно ще се опита да анализира събитията в Европа. И така, какви са тези инструменти, които Юнг използва? За да разберем анализа му на нацизма, първо трябва да се запознаем, макар и накратко, с основните му концепции. В основата на всичко стои идеята за колективното несъзнавано. Представете си го като нещо като психологическия софтуер, който всички наследяваме. Дълбоко под нашето лично несъзнавано лежи един по-дълбок, споделен пласт от спомени и инстинкти, наследен от абсолютно всички наши предци. А какво има в това колективно несъзнавано? Архетипи. Това са универсални символи, теми, като героя, мъдрия старец или майката, които оформят нашите митове, сънищата ни, дори поведението ни без изобщо да го осъзнаваме. И така стигаме до, може би, най-важния инструмент за нашия анализ – сянката. Това е всичко това, което крием от себе си. Нашите потиснати инстинкти, слабостите ни, тъмните импулси. Всичко, което не харесваме в себе си, отива точно там. Този цитат на Юнг е ключът за всичко. Той твърди, че да пренебрегваш сянката е изключително опасно. Защо? Защото тогава започваш да я проектираш върху другите, започваш да виждаш собствените си недостатъци във врага. А единственото лекарство, според него, е да се изправиш срещу тази сянка вътре в теб. Добре, сега нека видим как Юнг прилага тези много лични концепции към цяла една нация. Пренасяме се в Европа между двете световни войни. Едно време на пълен хаос и надигащи се масови движения. За Юнг разликата между индивида и масата е, тя е огромна. Отделният човек може да бъде морален, отговорен, но когато се слее с тълпата, той губи своята индивидуалност, а моралът, той просто се изпарява. Масата, според него, се превръща в едно примитивно и доста опасно същество. Тази хронология е важна, защото показва как диагнозата на Юнг се оформя в реално време. Той не е историк, който гледа назад с десетилетия. Не, той е съвременник, който наблюдава как катастрофата се разгръща пред очите му и вижда в нея симптомите на дълбок, колективен, психологически проблем. И така, стигаме до ядрото на неговия анализ. Една от най-противоречивите му и, честно казано, плашещи теории. Какво според него е психологическата сила, която стои зад национал-социализма? Анализът му е изложен в спорника "Есета за съвременни събития". И в тях той прави нещо радикално. Не разглежда нацизма просто като политическо движение, а като психически феномен. Диагнозата на Юнг е наистина шокираща. Според него германският народ е бил буквално обладан от древен архетип Вотан, богът на бурята и ирационалната ярост. Този спящ архетип, казва той, се надвига от колективното несъзнавано и предизвиква масова психоза. И тук идва най-радикалната идея. Хитлер не е причината. Той е само проводник, медиум, който канализира тази първична, абсолютно разрушителна енергия. И тук неизбежно стигаме до най-тъмния облак над самия Юнг – обвиненията, че е симпатизирал на нацистите. Историята, трябва да се каже, е доста сложна. От една страна той наистина прави изказвания, които са, меко казано, дълбоко проблематични. Но от друга има доказателства, че предприема съвсем конкретни действия, за да защити еврейските си колеги. Истината, както често се случва, не позволява лесни, черно-бели заключения. Добре, но ако диагнозата е масова психоза, тогава какво е лечението? Юнг предлага път, който не е политически,
а е дълбоко личен. Решаващия момент тук е, че за Юнг проблемът не може да бъде решен с външни средства. Никакви договори, закони или организации не могат да помогнат. Промяната трябва да започне отвътре. От индивида. И така, каква е рецептата? Тя има 3 стъпки. Първо, признай. Спри да проектираш злото върху другите и признай, че носиш същия тъмен потенциал в себе си. Второ, бори се. Започни съзнателна вътрешна битка с тези импулси. И трето, най-трудното – интегрирай. Целта не е да унищожиш сянката, а да я опознаеш, да я приемеш и така всъщност да я контролираш. Този цитат е просто изключително силен. Това, което Юнг казва, е, че вместо да проектират своята сянка върху външен враг, германците е трябвало да видят отражението на собствената си несъзнавана тъмнина в лицето на своя фюрер. Това е единствения път към осъзнаване. И всичко започва от тук, от единицата, от един единствен човек. Не от държавата, не от масата, а от един човек, който е готов да погледне в себе си и да се изправи лице в лице със собствената си сянка. И завършваме с един въпрос, който самият Юнг със сигурност би задал днес. Неговият анализ е отпреди почти век, но предупреждението му е вечно. Ако всяка епоха има своя колективна сянка, своите потиснати страхове, сляпата си агресия, тогава коя е нашата? И може би по-важното, осъзнаваме ли я изобщо?